Казвам се Маел, французойка съм и живея тук във Варна от 9 години май. И преподавам френски в Алианс Франсез. От повече от 10 години преподавам френски и тук в Алианса от 9 години май не. По принцип, повече на деца и на ниво B1, B2, комуникативен, разговорен, но всъщност преподавам и на всички нива, защото в френския пазар, да кажем, за френския език трябва да бъдеш готов да преподадеш на всички нива, на деца, на възрастни, така че аз съм доста отворена към всички ученици. Ами това всъщност, че се адаптирам постоянно, че трябва винаги да намериш, да разбереш кое е нивото на хората, какво харесват, как разбират нещата и постоянно да измислиш нови неща, нови инструменти, нови начини да обясняваш нещата. Това ми е най-важното, най-интересното, защото трябва много вдъхновение, много креативност и така. Merci!